Ами прет-а-порта да предложа? Или френска селска торта? Ще ви уведомя, когато съм готова с избора. Супер! Мусио! Мадам се чуди какво да поръчам. Мусил знае какво да препоръча. Здрасти! Здравей! Знаеш ли какво ще правят с нас? Не знам. Дано само не съм някаква обикновена баничка. Мадам, аз ще съм до вас, независимо дали сте селска или софийска барица. Мерси бако! Уи! Как изглеждам, мусио? Оу, много сте гореща, мадам. Мусио. Стоп! Мусил знае какво да препоръча. Мадам, авиек, приорити. Мусио знае какво да препоръча. Мадам, мога да ви препоръчам още нещо. Мадам поръчва.